Децата къде са? Ето ги! Няма ги децата. Къде са? Може само това да прави, за че ще да А така да се чукнат и да се поздравят. Здрасти, кръчета! Здравейте, кръчета! Здравейте, кръчета! А сега нашите ръчички могат ли да хванат кръчето? Ето вижте как свиваме кръчето. Пушкаме, пушкаме, пушкаме. С две ръчички. Браво! Сега пускаме кръчето долу. Хайде другото кръче. Другото кръче. Браво! Ти да си има ли кръчета? Хайде, пускаме го долу. Хващаме си другото кръче. Гушкаме, гушкаме. Топче, топченце, скри се в моето джобченце. Браво! Браво на децата! Хайде сега да станем горе! Хайде горе!